Предаването се излъчва със съдействието на Blue Sky. Здравейте, скъпи зрители на Code Fashion TV! Аз съм Елена Брусарска. Намирам се в ресторант Умами, където чакам да дойде всеки момент нашият арт-директор на Code Fashion TV и на София Fashion Week, Антон Узунов, който ще ми помогне да пресъздам днешната визия на една доста известна моделка от Victoria's Secret. Нейното име е Емили Ратайковски и с помощта на Антон, доколкото разбрах от него, ще направим една стрийт визия. Здравей, Тони! Здравей, Ели! Радвам се да те видя. И аз се радвам да те видя. Заповядай. Благодаря. Предлагам да изпием по едно кафе и да обсъдим какво следва днес да направим. Окей. Да ни е дълъг. Да. Как си? Още ми е заспало. Опитвам се да се събудя, но днешния ден знам, че ще бъде изпълнен с много положителни емоции. Аз искам едно чисто кафе. За мен едно дълго кафе с мляко. Благодаря ви. Днес се надявам, че ще успеем да пресъздадем една много хубава визия на Емили с твоя помощ. Обясних на зрителите преди ти да дойдеш, че всъщност по телефона си ми казал, че правиме стрийт визия. Точно така. Днес ще покажем какво означава стрийт визията за 21 век. Това е съчетание между удобното и елегантното, между два стила, които преди се биеха във времето, но сега те намериха общото в себе си. Ще покажа това, което аз съм си наумила и това, което, разбира се, мисля да представим, е нещо така доста смело, като линия, като кройка. Това поне, което си набелязах в предварителното ми ходене към магазина Люх, там където ние днес ще се отбием, за да направим твоята визия. Това значи ли, че визията, която ти си ни подготвил днес, би могла да се носи както през деня, така и вечер, ако излезем на дискотека или на бар или на ресторант? Да, защо не? Хубавото е на днешно време при кежуал визията или по-скоро стрийт визията е, че нещата в нея са взаимно изключващи се и добавящи се. Една кежуал визия с едно сако се превръща в по-елегантна, подходяща за офиса, подходяща за делова среща. Когато, примерно, свалиш сакото или определен аксесуар или смениш обувките от платформа на висок ток, тогава визията придобива един по-елегантен стил. И тогава можеш да отидеш на вечера, на бар, на клуб, на дискотека. Това е хубаво. Доста жени вече започнаха да прилагат точно този метод. Винаги в багажника имат удобни обувки и удобен топ, който сменят, за да отидат след работа на някое хубаво място. Супер, аз предлагам да си изпием кафетата, ти да отидеш до магазина, за да подготвиш нещата, които трябва да облека, а пък аз през това време ще свърша с фризьори, с маникюри и с други глезоти, свързани с една визия. Окей. А вие останете с нас до след малко. Емили Ратайковски е американска актриса и модел. Родена в Лондон и отгледана в Калифорния, Ратайковски стана известна с появата си в музикалния клип на Робин Тик «Blurred Lines» през 2013 година. Кариерата й като модел бързо ескалира. От малки реклами достига до висшата мода и от тогава редовно дефилира за Mio Mio по време на Paris Fashion Week. Макар и да произнасяме името й трудно, не е пък трудно да забележим специфичният й вкус към модата. За нея е важно да се постави акцент, но също и да има баланс. Ако показва малко повече крака, ръцете й да бъдат напълно покрити. Обича да експериментира с цветовете и да съчетава различни бижута. For so long, I've been missing the touch of you, honey. For so long, I've been dreaming.
Нашата звезда днес е Емили Ратайковски, един от топ моделите на Victoria's Secret. Тя е човек, който споделя, че обича да прави косата си с преса, и то само с преса. Нещо, което обаче не щади нашата коса. Намираме се в салон ALX Style Beauty Studio, където нашият коафьор Никол оформи моята коса с преса и ще ни обясни как и можем ли да щадим всъщност косата си по този начин. Да, може, разбира се. Като това най-лесно може да направим, като насложим отново термозащитен продукт, който предпазва косама от високи температури на пресата. Косата трябва да бъде много добре подсушена. По-лесно е малко, ако успеем да загладим косата с четка и сешоар. След това с пресата започваме кичур по кичур. И нещо много важно, уредът, с който правим това, е преса, който почти всяка жена има. Но е много добре тя да може да регулира температурата си, както при нея. Надолу имаме руси краищата, които са много изтощени след тази процедура, и там може да намалим пресата на минимално, за да е по-щадящо. На колко градуса трябва да бъде намалена горе-долу? Ами, може би някъде около 180-200 максимум при теб. При мен, защото косата ми е руса, предполагам, да, и тънка. Да, разбира се. Когато е по-дебел косама, тъмна коса, може да засилиме градусите. Благодарим ти много. Косата на Емили Ратайковски е изключително права. Не обича използването на твърде много преси и маши. Тя накъдря краищата на косата си съвсем леко, колкото да й предаде текстура, и разресва кадриците с ръцете си. Държи на естествения цвят на косата си, който е кестеняв. Харесва да носи косата пусната, но на събития често залага на небрежно прибрана прическа. Моята прическа вече е готова. Можем да пристъпим към останалите елементи и към моята визия за днес, като маникюр, дрехи и други малки изненадки, които ще видите. Емили Ратайковски е от жените, които обичат естествения маникюр и обичат да ходят на маникюр. Честичко можем да я видим в салоните за красота да оправя кожичките си. Въпреки че в ежедневието тя е от жените, които обичат да ходят без лак. Разбира се, не може една дива моделка и човек, който се занимава с изкуство, от време на време да не обича декорациите и интересните рисунки. Но предимно нейният стил е естествения маникюр, без лак или безцветен лак, или пък ярко-червен. В случая, водени днес от тази информация, с Екатерина Гунева и Blue Sky правиме естествени ногти. Кате, здравей! Здрасти, Ели! Разкажи ми, какви клиентки при теб идват, които обичат да си правят естествени ногти? Ами, между другото, при мен този тип клиенти не са много. Има може би две. Едната е актриса, другата е моделка, които залагат по-скоро на абсолютно безцветен лак. При тях слагаме гелче, колкото да укрепим ногтите, за да бъдат здрави. И съответно така го оставаме прозрачен гела, за да може когато на тях им се наложи, съответно дали ще е за някоя пиеса или за някоя ревю и фотосесия, вече тогава да могат да сложат лак, какъвто би бил подходящ за въпросния повод. Същото правим днес и с моите ногти, нали така? Да. Интересното, знаеш ли, че чувала съм за актрисите специално, че те, тъй като те играят пиеси, които са исторически от минали времена, когато естествено не сме имали блузка и не сме имали гелове и различни цветове. Да, и различни цветове лакове. Обикновено режисьорите и сценаристите ги карат те да бъдат с естествените си ногти без никакъв цвят. И затова може би твоята клиентка актриса и заради това тя идва и си прави само естествен. Ами да, поне от това, което тя ми е казвала, определено и аз оставам с такова впечатление. Да, не ми е разказвала в детайли, но определено в хората в тази сфера това ги устройва може би максимално на 100%, за да могат да бъдат подготвени за всяка една ситуация. Представяш ли си, както беше във филма 300, когато един от актьорите също го бяха хванали с гавче и има часовник на ръката си. Представиш си някоя актриса с ярко-червен лак да се появи? Ако снимат исторически, например. Да. Ратайковски обича естествения маникюр.
Никога не си слага гел или ноктопластика, ако иска дълги ногти, си пуска своите. Рядко си слага лак за ногти, обикновено залага на натурални ногти, добре оформени и с изчистени кожички. Когато има специален повод или се появява на светски събития, избира тъмно-червен лак. Ратайковски признава, че понякога си пада и по експериментите с декорации, харесва закачливи рисунки и дори си ги прави сама. Готова си, Ели. Ето естествената визия, която направихме днес и късите ногти с безцветен лак. Аз бързам, защото закъснявам за срещата ми с Антон Узунов, който ми е подготвил визията, която да пресъздам и да заприличам на нашата моделка днес. Добре се позабавлявахме с Тони в ресторант Мами, обаче сега го изпратих в бутика Люр, където той е подготвил моята финална визия, за да се превъплътя в нашата звезда днес. А ето го и него, той седи и ме чака отпред. Здравей, Ели, отново. Здравей отново. Радвам се да те видя. И аз. Тази врата се отваря много Хайде. Трудно, но влизаме в царството на дрехите. И сега да видиме какво съм ти подготвил като изненада днес. Все пак правиш имиджа на една доста скандална моделка на Victoria's Secret, която обича предимно да ходи casual. Това обяснявахме по време на, когато правихме маникюра, че всъщност тя е от хората, които обичат да дивеят, имат тато си по ръцете. Е, аз не съм съвсем, но ще го докараме, да, ми се струва. Да, тя обича винаги да изглежда доста естествена, независимо от татусите, пирсингите, които има по тялото. Но пък хубавото е, че ще пресъздадем днеска един от нейните любими аутфити, който е с по-широк панталон, сако в свободна форма, обувки на платформа и един хубав топ, който мисля, че така доста добре ще седи на твоето тяло. Да започваме така, тогава. Така че нека да започваме твоето преобразяване, като да открием къде са твоите дрехи по закачалките. Сега ще ти покажа това, с което ти ще бъдеш облечена. И то е с един доста хубав панталон, който е разкроен. Той е на селин, той е в телесен цвят, с разгладен ръб от промазан плат. Чудесно. Така че това ще седи доста добре. Той е с висока талия, което издължава доста силуета. Това е панталона. Следващото нещо, което ще бъде в комбинация към него, е този, който е на това, който има изненада в торбичката, която ще ти помоля да сложиш, добре, когато го облечеш. Той ще завърши визията ти вече на една истинска бунтарка. И, както споменах, любимото сако, което е също на Том Форд. Много, което е уникално, линията, да, защото той е от куприна, доста луксозна материя. Това е от кутюра на Том Форд. Виждаме една свободна линия, която винаги може да бъде регулирана с едно коланче в задната част. И е подходящо както за... Има жени, които смело слагат сака на рокли и седи доста добре, така и да го носиш в ежедневието. Но какво е една визия без едни обувки? Обувките, които мисля, че ще са доста подходящи за теб. Това са обувки на Стела Маккартни. Те са на цялостна платформа, която има черна кожа с апликации на звезди, дърво и така актуалната подметка, която е тип колела на танк. Така че ти ще си един истински танк в модата, след като се облъжи в тях. Така че заповядай. И аз ще те изчакам да видя какво интересно има в магазина, да можем да препоръчаме на нашите зрители. Идвам. Ето това, мисля, че е много интересно. Това е аксесуар за телефон. Стикер по-скоро. Може да си го залепите където бихте искали на вашето мобилно устройство или лаптоп. Той е пухкаво-рошево. На мен лично това ми действа много добре за успокояване на нервите. Тази марка е доста интересна. Аня Хендмарч. А ето това е, ми направи впечатление от Деве, един доста интересен клъч, който е с яйце, което е разплъкано.
така че доста добре изглежда. За по-ексцентричните дами, мисля, че ще бъде един доста приличен аксесуар. А тук има едни очи, които може любимите хора да си ги споделят за мъжа и за жената. Идейно е. А тук долу може да видим интерпретация на това яйце горе, само че в пухъв вариант. За първи път виждам пухъво яйце. Така че... Ето, драги зрители, може да дойдете в бутик Allure, където да намерите и интересни аксесуари за вашия телефон и за принадлежностите си. Нека да видим Ели дали е готова. Ели? Да. Тя е готова. Излез да те видим в целия ти блясък. Толкова се харесах, че дори не исках да излизам, за да ме гледат други хора. Исках да гледам сама себе си. Не, излез напред, за да видим как изглеждаш. И то е доста добре. Много ми е удобно, между другото. То това е целта. А и тя това споделя, че за нея е важно удобството. А ето го и хубавият аксесуар, за който ти говорих, да, който ще завърши визита ти. Този катинар. Изненадата към топа. Да покажем, освен в целия блясък, този туалет. Заповядай. Създам визията на топ модела на Victoria's Secret Емили Ратайковски, съм облечена в сако и топ на Tom Ford, панталон на Celine и обувки с платформа от Stella McCartney. Визията е любезно представена от бутик Allure, а за прическата ми се погрижи Никол Цветкова от ALX Beauty Studio. Маникюрът ми и този път е дело на Екатерина Гунева от Blue Sky. Тони, да. С нашето предаване имаме една традиция. Даваме закачалка на най-стилно изглеждащия човек или един от най-стилно изглеждащите хора, които срещнеме. Знам. Добре. Връчвам ти на теб микрофона. Мерси. Ти ще влезеш в ролята на журналиста днес, а пък аз ще връча подаръка, който е закачалка. Добре. Да се Нека разходим. Нека да видим каква ще бъде стилната дама или господина, който да получим нашата закачалка. Иначе днес беше страхотен ден. Аз съм много щастлива, много добре се справихме и много си харесам визията. Браво на теб. На магазина, където една хубава дама, да, която виждам. Здравей! Здравейте! Ние сме предаването за качалки и срещаме добре изглеждащи хора на улицата и им връчваме една награда в символ на нашето предаване и на някой, който изглежда добре днес. Благодаря много! Много ме зарадвахте! Ето това е една красива дама, която дава пример за casual. Тя влезе в темата много на нашето предаване. Благодаря ви, наистина много ме зарадвахте. Ще го спазя като спомен. И ние благодарим. Мерси. Чао. Чао. И Ели, аз сещам, че май дойде финала на твоето предаване. Да, но там отиваме вече. Колкото и да не ми се иска и колкото да ми беше хубаво днес с всички процедури, които направихме и всички роли, в които влезнах. Скъпи зрители, това беше всичко от мен за днес. Надявам се, че ви е харесал днешния епизод и сте се забавлявали заедно с мен. Пресъздадохме визията на Емили Ратайковски, направихме и нейния маникюр, обляхохме се от магазин Allure. Всичко беше превъзходно. Гледайте ни отново. Всеки четвъртък сме от 19.30 часа по Code Fashion TV. До скоро! Гледайте предаването за качалки! Антоне, престани да се движиш, защото ме разсейваш. Така. Гледайте предаването за качалки на 13 април. Какво се случва, бе, хора? Какво се случва? Кажете ми. Нищо.
Предаването се излъчва със съдействието на Blue Sky.